приятели, понеже всички са видели ужасното качество на видеята ми. Не всички, но аз нямам толкова много гледания. Но понеже искам да се извиня за качеството, просто не знам как да си го правя на CapCut. Ще се опитвам, ще питам брат ми, защото той повече разбира от такива неща. Защото аз за пръв път си правя видеа сама в CapCut и за пръв път си правя видеа от CapCut. И като цяло вече се научих малко и искам да ви се извиня за качеството, защото да, и сега пак ще го правя в CapCut и сигурно пак ще зле качеството. И аз ви казвам, абонирайте се, на качеството е ужасно. Ще се опитам да го подобря, ако разбирам или ако... Ще питам брат ми и ще се опитам да го подобря с направя всичко възможно. И благодаря, че гледахте и чао!